Днес ще направя кросфит тренировка за първи път в живота ми, заедно с Ставри Ставрев. Най-добрият кросфитър в България, бих казал аз. Не, че се познавам с другите, но ти си единствения, който си участвал на CrossFit Games, доколкото разбрах, през 2019 година. Също така печелиш два пъти титлата The Fittest Man in Bulgaria. Доста си фит като за кросфитър, даже аз бях впечатлен, поздрав от мен реално. Е, сега не си чак толкова висок. Не. Най-вече. Ще покажеш малко по-късно пресата. Аз му завидях за пресата, защото наскоро се... Всъщност така запознахме, участвахме в едно спортно реалити. Там се видяхме за първи път. Много му си скефих, защото Ставрия е много... Много си скромен, това е истината. Пък реално имаш доста какво да покажеш. Имаш много знания, имаш и физиката. И ще ми е интересно и днес през каква тренировка ще ме преведеш, да видим, може да вземе да ми хареса кросфита. Благодаря за което. Понеже спомена преса, днес ще правим едно специално движение за преса, което смятам, че... Това ли е тайната на преса? Да, тайната на преса. Така че ще ти споделя част от моя опит. Доколкото възможно развива се в една тренировка, но пък ако ти хареса, винаги мога да направим още. Добре. Супер, ами да действаме. Айде. С какво започваме? Започваме с загрявка. Основно движение, сега ще загреем, ще дигнем малко пулса, тъй като днес силата ще ни е свързан основно с задната линия. Ще правим обръщания и ядро, така че и съответно и загрявката ще ни е насочена към тези части. Ще започнем лекичко на машините, после ще направим малко мобилити, малко активация на мускулите, които желаем да участват в тези основни движения. Взимаме штангите и газ. Айде, let's go! Продължаваме с първо стреч, още взето едно от движението, без които загрявка почти не правим. Често в загрявките търсим активни позиции, пасивните ги оставяме за после за след тренировката. И приключваме с Perfect Stretch. Разбрах, що се казва Perfect Stretch. Само ще имам доста върху какво да работим. Ще правим днеска Power Cleans или упражнения на български, като ще използваме по-силовата позиция, в която посрещаме штангата по-високо. Няма да клякаме с нея. Ще използваме повече мощ, за да качим штангата по-високо и да я посрещаме по-високо. Power Clean се нарича винаги, когато посрещаме штангата над паралела. Всичко под паралела е склот, когато е над паралела е пап. Сега респективно ще загряваме малко с штангата, като сложим кила и действаме. Ще се наложи, защото аз може и само с штангата, ще останеш един. Естествено, не съм поправил никога това позвук. Естествено, ако трябва, ще работим и само с штангата. Започваме с нещо по-класическо. Тяга, 5 тяга. Пускаме по тялото, ако си прибираш догоре. Е, това съм го правиш, не аз Саш. Да, има тук си спец, сега това ти обяснявам. Някой много клиент дойде и не с неподходящ обувки, много често го караме да ги сполват там. Много по-добре да клякат боси, отколкото с неподходящи. Какво мислиш за тези? Стават ли? Веднага ти казвам. Ми не, мека пета. Не става. Да се бои ли? Не, в случая няма да правим чак толкова много килограми, така че не смятам, че ще е проблем. Сега е момента да ми обясниш малко повече за кросфит, защото представи си, че аз съм един много голям нуб на кросфит, което реално е така, нищо не знам за кросфит, сега те първо се сблъсквам. Каква е идеята на кросфит? Защото повечето хора имат негативна конотация за кросфита, особено в бодибилдинг среди, си казват, кросфитерите са някакви лигловци, дето е така се гърчат на лоста и изглеждат супер слабо и нищо не правят общо за ами. Тук е момента да разгранича кросфита като спорт и кросфита като начин на живот и хората, които идват да спортуват за здраве. Спортисти ние гоним перфектния атлет, ние трябва да сме подготвени за всичко. Всяко е нещо, което може да се измери под някаква форма, ние трябва да го можем. Лека атлетика, тежка атлетика, стронгмен, уейтлифтинг, гимнастика, плуване, някои състезания има и стреляне. Идеята е да ви покажеш много богат арсенал от движения. Да си специалист във всичко, а не да си специалист само в едно нещо. Кросфита като спорт, който се изпълнява ежедневно, включва движения, които един вид ги включваме в ежедневието. Тяги, лекове, вдигания над глава, обръщания и така. Многоставни движения, които да тренират тялото и духа, за да може да дадат свободата на хората да правят каквото искат. Залата, в която днес тренираме, е залата, която ти ръководиш с брат ми, нали така? Точно. Да. Залата се казва CrossFarm, между другото, така че ако имате интерес да опитате кросфит тренировка или искате да се занимавате по-професионално с кросфит, абсолютно. Това е място. Имаме курсове както за супер начинаещи, така и тренировки, които са за подготовка на спортисти за състезания.
доста често организираме такъв тип, тъй като има все повече и повече търсене. В Европа има все повече и повече състезания и хората се кефят. Mm-hmm. И съответно търсят по-специална динамика, тъй като, както казах, вече има разлика между тренировките, които са за нормалните хора и хората, които искат да се занимават по-професионално. Ами, добре, слагаме ли тежести или? Аз предлагам да сложим малко кила, ще го правим от земя, ще почнем с 30 кг, ще видим как се чувстваш. И в процеса на работа, тъй като ще правим обръщания и с топката, ще правим и джиждита. Ако ти е добре, ще останем на тях. Ако се чувстваш окей и техниката е добре, ще качвам. Сигурно е голям кеф да хвърлиш така штангата по земята. Да, тук във фитнесите не може. Тук е разрешено. Топ. Добре, добре. О, yes, baby! О, yes! Първо ще обръщаме така, че ако искаш да минем към следващото движение. Добре, и ще ги миксираме. Тоест, ние не го правим тук на серии, ами сега преминаваме към следващото и след това ще се върнем тук. Точно, ще имаме три движения. Като фокуса, както казах, отделяше задната линия, гърба, нали, задните бедра, дупето и гърба и ядрото. Това ще засегнем като сила, а после в комплекс ще правим и другия. Тези три движения правиш ли ги без почивка или все едно между сериите, между всяко едно почивка? Случай, когато правим сила, почивката е желателна даже, защото тя е част от процеса за адаптациите в тялото. Така че сега ще направим кратко почивката, докато минем към следващото движение. Приемо да кажем 40 секунди до минута между движенията. А след последното движение, което ще правим обръщане с топките, ще направим по-голяма почивка, преди да започнем от начало. Да. Добре. Малко ми завива сега, човек. Ти ако направиш 150, ще се качиш в космос. Свиква се. Бързо накава, свиква се. Не, както приема имаме движение с надолу главата, приема при ходен на ръце или при хендстенд пушъпи. В началото винаги е малко какво се случва, но с практиката придобиваш имунитет. За първи път топ. Като за нуб кросфита. Перфектно. Добре. Предлагам ти, ако искаш да приключим с силата, за да остане малко тези комплекси с айва за балната част. Други трябва. Правим тръстери, бърпита, силови на лоста и машини. Две машини. Като ще ги редуваме. Един рун ще правим една машина, другия рун ще правим друга машина, така че да го миксираме максимално. Там вече ще работим за време, ще е малко по-интензивно. Правим ги едно след друго, без почивка и гониме време. Точно. Сега, забавното е, че наистина никога не съм скачал на въже, не знам как се прави. Ще фелна много жестоко. Ама айде да се пробвам. Отзад тръгвам. Точно отзад. И трябва на пръст така. Точно, просто сиш на пръст и леко скачаш. Това ще много странно. Ще скачаш супер високо. Присвий леко ръцете, не ле, присвий ръцете. Направих две. Добре, имаме напредък. Един ден детето ми ще го научи още от 2 годишно да скача на въжета. И точно научи после. Да може за моя сметка така да компенсира, да, за мен. Трябва му на ритъма, сигурно. Име, просто трябва и да усетиш самия опът на въжето, за да се решава. Това беше добре, да. Това беше добре, да. Имаш кула арка вече. Присви малко ръцете и ги дръж до тази ето. Оп. Ще да тук цял ден и цяла вечер. Да се учи на скачане на въжето. Това беше някакъв случай по-разбойни. Еми до две, стига толкова. Айде сега да не отчаиваме Ставри. Искаш ли да го включваме в тренировката? Или искаш да го махаме? Да, аз мога на въображаемо въже, така да си прави и си скачам.
По принцип така се почва, да свикнеш с ритъма първо на скачане, защото всъщност въжето се върти по ритъма на скачане, а не обратното, а не просто въртиш въжето и да скачаш по ритъма на въжето. Така че всъщност се почва с буквално просто с скоци. Добре, мога това да правя. Така че винаги е вариант да минем просто на такова. Добре, аз ще правя двойни тогава и ще го сечаме с другите движения. Няма никакви издържливости. А сега може да направим това, което ти казах. Не, то за мен по-добре. Аз да гледам отстрани. Той даде макс от себе си. Да видим за какво време ще го направиш. Сега съм секунди. Минути без сега. Десет. Не, не, не. Минути и половина. Това си добре. Е, аз без тези ставам и правя сега. Това значение. Пак ето виж, едно и също нещо правим. По това малко по-различна форма. Тога има съревнование. Има я битка. Много бързо ми свършва въздуха. Има още ерунд. Не знам. Чудя се сега. Минах ми мисли дали да го скитна, дали да не го скитна. Няма, няма. Хайде, няма. Не върги въп. Хайде. Бутали сме 3, ще избутам още един. Хайде, куче, замести ме. Дай ме сме. Кросфитърско, това си махнеш подника или тениската. Сега, това ще покажа много добра форма. За да покажа доминация. Вижте какво става, хора. Как се прави такава физика с кросфит? Изпапане. И даде, ясно. Най-ни тръстери, последни бърпита, набирания и завършваме с скоци. Айде. Айде, радат се. Два, да. Да. Добре, не е толкова трудно, колкото издържа.
Яко е. Яко е. Сега след тренировката ще още по-яко. Защото знам, че е било трудно. И въпреки всичко ще се натисна и си завършил. Защото най-лесно да кажеш, а, стига толкова. Да. Но като изнеш, извън комфортната си зона и задържиш там, което е най-важното. И после като се върнеш обратно и мога да оцениш това, което си постигнал. Не лошо ми се набърта. Признавам се. Още от това за кореме дето прави. И сега тук... Да, явно просто се развъзикахме ти малко възтихваря. Да, мисля, че точно това стана. Ама не, пак ще ми се сложно е за мен, защото трябва доста издържливост и правилно дишане. Очевидно аз не се справям много върху това. Но беше готино предизвикателство за мен. Сега има ли още нещо? И не, остана най-сладката част. Да едем. Да хапнем, да пием по нещо. Естествено сега ще разтегнем малко. Ще направим cool down. Кратичък, да може пулса да падне равномерно, да не спираме така изведнъж. Mm-hmm. И малко разтягане и сме готови. Според вас Таври може да се пусне на бодибилдинг състезание, даже по-конкретно може би мъжка физика. Според мен имаш доста големи шансове да спечелиш. Аз пък мисля, че съм доста асиметричен. Също нямам представа какво се гледа там. Ами на мъжка физика трябва да са точно с такива по-дълги шорти, доколкото знам, така че бедрата не се виждат. Не знам, я покажи бедрата. Не, аз. Си окей. Okay. Това ми е най-любимата част. Наистина не съм запознан с теб тип състезания, не мога твърда. Но доколкото знам, едно от нещата, които гледат асиметрия. Аз съм доста асиметричен, чисто кинетично. От това гледам точки. Ами, бедрата са ми различни, тук около главите. Плочките са ми малко на чорчик, знаеш как са. Не са много подредени. Градата ми едната е малко... Вижте, кое е малко по-съкратена. Ти малко по-съкратен, си намери човек. Ими си цялостно обратавам физика човек, мисля, доста впечатляващо. Благодаря ти. Особено като за кросфитър. Пак казвам кросфитър, защото като че ли не е да повечето кросфитъри, е, че са по-слабички. Може би точно за да са по-изразливи, но ти имаш доста мускулна маса. В случая това е плюс и минус. Чисто визуално с нищо не ми помага. На състезанията никой не ме гледа как изглеждам. Но за по-дълги състезания ми е проблем, тъй като говорим най-добрите кросфитъри, са малко по-едри, чисто като маса, но и се една идея малко по-мазни, тъй като в по-дълги състезания имаш необходимост тези мазнини, които знаеш в по-дълги състезания как. Ти помага чисто като енергия. Другото, което е самите мазнини предпазват и от крампи. Така че моята чиста физика е плюс и минус за някакъв степен. Така че винаги, сега знаеш, всяка монета има две страни. Но не се оплаква. Не мисля, че трябва да се оплакваш, особено за начин по който изглеждаш. Ай, щом си стигнал до CrossFit Games, като единствения българин, значи това означава, че нали, си доста добър във всички отношения. Все пак там има някаква класация, някакви качества, които трябва да покажеш. Много неща се съчетаваш в едно и поздравление за което. Благодаря ти. Впечатляващо. Аз пък съм много доволен от тренировката, която се пратихме. Беше забавно. Надявам се, ти е харесало. Харесало. Извинявам се за джиежитата. Други път повече. Аз ще ти го върна, ще те кача от тия детските люки, нали знаеш, деца въртят. Да. Може би е това най-много ще доближи до тази галост. Но пък винаги мога да се завъртиме, мога да се долу в залата, да ги припомниш доброто старо време. Да направим някоя серия от нещо, ти ще прецениш. Може, може. Ако искате да видите bodybuilding стил тренировка с Таври, дайте палец нагоре и коментирайте. И ще го уредим. Както си говорихме от ДЕ, всяка неделя пък аз организирам такъв тип клас, functional pump, съм го кръсил. Като пък съчетавам най-доброто от кросфита и от класическия фитнес, така че някой път мога да направим готино клипче, това смятам, че ще ти хареса, защото супер, да. Там се опитвам да го направя максимално интересно. Тренировката не е толкова интензивна, държа да отбележа. Там си е точно тип, събираме се готини хора, лафман, бече, шегички и примежно винаги направим някакви готини тежки серии. Как могат да се запишат хората за това? Винаги мога влезнат в приложението Mindbody да ни мерят, там да си чекнат или винаги мога да свържат с нас, да се обадят, да пишат. Да. Ще оставим линк към вашия уебсайт или Facebook страница, както Facebook, да ти кажеш. Facebook, Instagram, няма значение. Добре, и да се свържат с вас. Да, ако искате да опитате нещо ново и различно, ще ви хареса, гарантирам. Айде сега да походим да релаксираме малко. Айде малко релакс, че после папа не ни чака. Това беше от нас с Таври за това видео.
доста си говорихме, сега ще чуем дали да направим две отделни видеа или да си остане само едно по-дълго. Ако в момента виждате едно по-кратко видео, най-вероятно това означава, че ще има второ видео, което ще бъде по-информативно, защото си говорихме така доста информативни неща за кросфита, за това как той тренира, как се храни. Благодаря ти за участието. Беше изключително приятно. И на мен представи се доста добре, впечатлен съм. Останаха и доста неизказани неща, така че предполагам, че и за напред ще имам материал и ще има какво да си говорим. Даже според мен това, което трябва да направиш, е да се изявяваш по-често в социалните мрежи, да споделяш повече за този спорт, защото наистина в България не е толкова популярен все още, а според мен на хората ще има много интересно да научат повече. Определено ще се постарава, обещавам ти. Ще се видим в такава светлина. Минус ми е, признавам си го, така социалните медии не са ми сила, но ще се опитам така да напиша малко повече. Ще гледам от теб, ще се уча, ще преписвам. Може да го последвате в Инстаграм, имаш личен профил? Имам, имам. Добре, последвайте го в Инстаграм. На залата, така че... Той обещава от днес, че ще бъде една идея по-активен. Не обещавам. Ще се опитам, наистина. Наистина ще се постараш, защото си го отчитам като минус, така че наистина ще гледам да работя върху... Като кросфитър аз трябва да работя върху минуси, така че ще... Да. Това е един минус, който ще трябва да оправя. Добре. Пак казвам и пакетич ми примерно и съответно ще трябва да не се излагаме. Пък и ще ми е интересно и любопитно пак да потренираме. Пак казвам, другия път може сме в твоята зала. Супер, да, навид съм. И аз това, което казах, не знам дали го има видео, но отново бих дошъл тук. Е така, просто да направя още някои тренировки, да видя как бих се развил евентуално в нещата, които правихме днес, защото ми беше доста интересно, доста различно. Еми да, ние минахме през доста малка част от движението. Всъщност не има толкова много още аспекти от кросфит, които те първо трябва да ти разкривам. Така че има материал. Добре. Значи се виждаме пак тук в тази зала. Дайте палец нагоре на видеото, абонирайте се, ако все още не сте и ще се видим в някое друго видео. Peace!